Здравейте! Вчера ви показахме тренировки в домашни условия с ластици. А днес ще ви покажа Blood Flow Restriction и Mile Reps, тъй като да няма пак новия дълъг клипа. И днес какво представлява всъщност Blood Flow Restriction и Mile Reps? Ще ви демонстрирам. Първо, каква е идеята всъщност? Идеята е да натрупаме много голям метаболитен стрес в нашата мускулатура чрез тези ластици. Напомпваме се зверски и също така трикваме тялото, че едва ли не тренираме с тежко, докато всъщност тренираме с много леко. И ако пробвате тази техника, вие сами ще се уверите как последните 5-6 повторения са все едно 5 или 6 rep max на сгъване за бицепс примерно. И сега ще ви покажа, ще ви демонстрирам какво точно представлява тази техника на практика, тъй като ние сме говорили много за нея, обаче не сме ви показвали май никога как да го приложите на практика. Не, показахме го преди 100 години. Всъщност и то беше приклек. Здравейте, аз съм Nerd Stan и днес ще ви обясня как да пръснете тея бицари с много леки килограми. Започвам с Blood Flow Restriction, какво стои зад този метод. Връзвате се мощно на около 80-90%, като внимавате да не се връзвате да не за врата и да се обесите и дайте да вържете бицепса. Този метод работи само с крайници. Ако решите да помпите цялото си тяло, не ви го препоръчвам, защото ще се обесите, много очевидно е. И започваме с самият метод на изпълнение. Затягате на около 80% и изпълнявате 30 повторения, като 30 повторения трябва да са близко до вашият отказ. След това почивате около 20-30 секунди, горе-долу нужното време да свърша по време на секс и изпълнявате отново 15 повторения. Почивате отново 20-30 секунди и изпълнявате отново 15 повторения. И така правите около 4 серии общо, т.е. една активираща серия от 30 повторения и след това още 3 серии от 15 повторения с около 20-30 секунди между почивка между тези по-малки серии. Като идеята тук е да натрупате силен метаболитен стрес, т.е. да се напомпите, да вкарате кръв в мускула. И какви са ползите от Blood Flow Restriction? Първата полза е наистина зверското напомпване. И реално давате избор, така се каже, на вашата клетка, освен да се разшири. Може да видите също след малко на клипа колко голяма разлика има между лявата ми и дясната ми ръка. Второто нещо е, че по този начин всъщност ние отделяме така един огромен метаболитен стрес и тези вещества, ако мога така най-просто да се изразя, остават по-дълго време около мускулната клетка. Те причиняват анаболизъм, т.е. позволяваме повече време да постоят в нашия крайник и да имат взаимодействие с нашите клетки в мускулите и така всъщност да причинят мускулна хипертрофия. И третият вариант, кака е третата полза от Blood Flow Restriction, е това, че всъщност ние активираме бързите мускулни фибри, които по принцип се активират с много тежки килограми, но в случая ние заблуждаваме тялото, че дигаме с тежки килограми, заради това, че работи с по-нисък кислород. И накрая наистина ще усетите как последните 5-6 повторения са ви се едно изпълнявате 5 или 6 rep max при сгъване за бицепс. И това са ползите на Blood Flow Restriction. Ето това е лявата ми ръка в момента. И дясната ми ръка в момента. Отново лявата ръка в момента. Дясната ръка в момента. И нека минем към втория метод. Mile Reps. При Mile Reps целта реално е същата. Отново се причини окузия, но в случая се причинява вътрешна окузия. Тоест не е нужно да си купувате такива ластици, че да направите Blood Flow Restriction, да причините окузия, може дали да го направите чрез Mile Reps, да се напомпите толкова. Но методът е малко по-различен. И тук идеята е да имате една активираща серия, която е да речем 25 или 30 повторения. Изпълнявате тази Mile Reps, така изпълнявате тази активираща серия и след това почивате едва около 5 секунди, след което отново изпълнявате втората серия до отказ. Като отказът ви трябва да е около 5 до максимум 10 повторения, като в това клипче, което виждате вие, аз успях да направя 10 повторения, тъй като ластикът ми беше малко по-лег. И след това изпълнявате всяка последваща серия с 5 секунди почивки между тези серии, докато вече не може да изпълните таргетът, който сте направили на втората серия. В моя случай аз направих 10, както вече казах, и таргетът ми вече е 10 повторения за следващите серии. Ако бях направил 5,
таргетът ми щеше да е 5 и в момента, в който вече не мога да направя 5, а направя примерно 4 или 3, аз спирам. Може да се получи, т.е. 25, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 4, в момента, в който направя 4, аз спирам. Но мога и да продължа, нали, ако мога да продължа да направя около 10 серии, примерно, ако мога да направя, нали, 5 повторения на всички последващи серии. И тук идеята е абсолютно съща. Огромен метаболитен стрес и се активират бързите, така се каже, правим ефективни повторения, активираме бързите мускулни влакна, въпреки че тренираме с леки килограми. Разбира се, не е по-добро от тренировка с нормална тежест, с тежко, но в домашни условия това е нещо, с което разполагаме. И оставам ви с назобания и тъп стан. Това бяха двете техники, с които може да се пръснете от тренировка в домашни условия, буквално да се пръснете. В момента не си усещам нито бицепса на лявата ръка, нито трицепса на дясната ръка. Надявам се клипът да ви е бил полезен, да ви е харесал. Малко по-различен, но просто обстоятелствата го изискват. Това беше от мен за вас в този клип и ще се видим в следващото видео.